Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще ви покажа моята конфигурация, която си я направих преди година и половина, края на ноември 2014 година. Тя е с бюджет от 720 лева. Подчертавам, имам намерение от 100 лева, понеже съм я правил конфигурацията, изгубява на прямо и познати. Така, нека да ви изброя следните компоненти, които съм използвал. Подчертавам, конфигурацията е над, малко над средния клас компютри, леко спадаш към геймърските. Така. И нека да започнем. Дъното ми е ASRock H77M. Той е от среден клас дъно. Естествено има PCI T-Express и, както виждате, ATA Crossfire X технологията. Мога да сложа две видеокарти в режим Crossfire. Така, имам два слота за RAM. RAM-та, която съм ползвал, е, секунда само да ви покажа. Така, тя е на ADATA DDR3 1600 МГц, 4 ГБ, една почка. Така. Процесорът, който съм използвал, е на Intel, естествено. Аз съм фен на Intel. Той е с модел Intel Pentium Desktop G2030 Dual Core на 3 ГГц, 3 МБ кеш. Така, напълно достатъчен ми е на мен, при положение, че съм бил на едноядрен процесор около 5 години. Така, захранването, което ползваме, ATX Black серията, 460 W, Fortran. Ето го. Напълно достатъчно. Така, дъното има следните изходи. Това е HDMI вграденото видео на дъното, DVI, FGI, мишка, извинете, клавиатура на PS2 и това са две USB-та за мишка, естествено. Така, тук имаме две USB-та 3.0, 2.2.0, още 2.2.0, това е LAN картата. Това е Realtek HD звуковите жакове. Така, да пристъпим пак към ревюто. Така, хард дискът, който съм използвал, е на Seagate 1 терабайт, 64 мегабайта кеш памет. Така, записвачката ми е на, естествено, DVD записвачка имам. Така, ние може да си я купите за около 300 лева. Така, това е вграденото видео на дъното. И пристъпваме към една от най-важните съществени части на всеки компютър. Това е видеокартата. Значи, използвал съм видеокарта от среден клас. Тя е на палит NVIDIA GeForce GT740, 2 ГБ GDDR5, новата бърза шина, 128 битов интерфейс. Показвам ви да видите. Също така, сега ще ви покажа и кутията на видеокартата. Да видите. Значи, видеокартата е от среден клас преди GTX серията на NVIDIA. Все пак е новата шина, както виждате. Спокойно може да подкарате Euro Truck Simulator 2, American Truck Simulator, Spin Tires, говоря за оригиналните игри от Steam, на
ултра резолюция, като на евротръка само скалинга ви е на 100%. Всичко друго може да го играете на ултра. А спинтар са на абсолютна ултра резолюция. Може да играете. Така, другата страна. Картата пестува преди година и половина 218 лева. Аз съм я взел с намаление, естествено. Това е кутията на процесора. 123 лева. Така. Естествено, процесора е с сокет LGI 1155. Така. Това е кутията на захранването. Хубаво да го видите. Така. Кутията, която съм ползвал, е от стария ми компютър. Тя е с по-голям обем, но по този начин имам повече охлаждане обем. Ето и капака да видите. Така. Другото, което искам да кажа е, че използваме този монитор на Samsung 24-инча Full HD 1080 резолюция. TV монитор с TV Tuner 2 в 1. Така. Също така го ползвам с HDMI кабел на хала. Ето го. Да уточня, че само видеокартата ми е с мини HDMI порт, защото е среден клас карта, което няма никакво значение. Купувате си HDMI кабел с A и B на крайник и нямате никакъв проблем. Така. Другото, което исках да ви кажа, е, че относно моята мишка, тя е на Trust GSC25 Gaming серията с 3 dpi на бързина, double клик бутон напред-назад. Доста удобен захват има мишката. Невероятен. И струват само 30 лева. Да поточня, че тя е жична. Ето го и нейният крайник. Той е с позлата. Имаме и кабел крайника за смущенията. Така. Друго, което мога да уточня за хората, които са играещи с симулатори занимаващи, това е моят волан Logitech G27 900 градусов с функция Feedback. Ето ги педалите. Така. Волана съм го вземал втора ръка, но имам още година гаранция, защото се случих просто на доста добър волан или още фолиота стои. Но повтарям, конфигурацията е малко над средното ниво на компютри за България, но за тези пари е доста добър вариант. Тежките игри естествено няма да ги подкарате на голяма резолюция, най-много до средни детайли, но наистина компютъра върши доста хубава работа и доста от тези изброени игри вървят на максимални настройки. Благодаря ви за видеото. Ако имате въпроси, обръщайте се към моя YouTube канал. До нови срещи!